Казвам се Васил Попов, аз съм човек, който наистина се занимава с наука и когато излизам след природата, не само гледам, но и знам какво виждам, защото съм изследовател, защото се занимавам с екология. Моето любимо занимание е да пиша разкази, свързани с българската митология, да слушам български фолклор, български народни песни. И имам цели, когато си поставя някакви цели, ги следвам, независимо дали хората вярват, че нещо може да бъде направено или не, защото аз вярвам, че то може да бъде направено, правя го и давам всичко от себе си и се раздавам на макс. Имам много дивизии, един от тях е Бала знае 2200. Не спортувам спорт, но обичам много плавам. Обожавам да карам колело, обичам да карам кану, тичам, не знам дали се брои, колкото я поддържам форма, когато не съм в планината. Аз без приятели не мога да си представя да живея въобще. Това е една от многото причини да остана тук, когато се отпусна и съм по-спокоен, съм много забавен. Недостатък, че може би съм срамежлив. Природата е онова място, в което човек единствено може да живее, онези мигове, в които ти си иска да умреш, не заради друга, ами просто защото тогава се чувстваш най-истински, най-жив. Когато изучаваш не просто природата, а природата на България, се заздравява и връзката ти с самата България. Девното езеро е моето любимо място в България. Той е от тези места, чиято енергия не се предава с снимки и приказки. То просто трябва да се види и да се изживее. Дори да не спечеля този конкурс, моята изследователска дейност няма да престане. Човек не е успял, когато спечели първото място, а когато е изпълнил дълга си към човечеството. Гледайте Експлор България!